виж, музиката подсказва какво точно ще готвя. Не също... знам как ми подсказва тая китайска музика. Ами, това е един японски сор Хокайдо, тиква, която е с портокалова кора всъщност. И, Гала, искам да ти кажа, че тук този аромат на тази тиква е наистина неземен. Затова днес ще ви покажа една много, много интересна рецепта. Тип, даже малко е така, ще доближиме и до нашата кухня, защото ще запържа свински врат. Имаме тук зеленчуци, гъби, нещо от типа на кавърмичка, която ще я вкараме тук в тиквата. Но за целта, първо почистваме добре тиквата. И... аз за този сорт Хокайдо разбрах от Светлето за първи път и го харесах, защото много бързо се изпича в сравнение с другата тиква. Става много по-бързо. Да, аз също предпочитам с тази тиква да готвя, защото тя бързо се изпича, бързо умекват самите стенички. И е, да, и е доста, доста приятна на вкус. Така, ето от тук си я почувстваме както всяка една тиква. Ето семките, пробвал ли си дали са вкусни, дали могат да се изпекат? Семките не могат да се изпекат, но е добре малко да се изсушат. Да не стоят сигурно, така ден-два на масата, за да може да самата ядка да изсъхне и след това се изпече. Става, да. Така, добре. Ето тук тази тиква. Сега ще я вкусим с сол и зехтин и ще я сложим да се пече, докато направим нашата плънка. Ето е така, добре се почиства от тук, от всичките страни, заедно с капака, защото ще сложим и капака да се изпече. Да. Ето е така. Отделяме на страна. Посоляваме с сол. Mm-hmm. Ето така, хубаво. И ще намажем стените с зехтин. Ето е така. Изпечеме предварително, защото няма как да се сготви заедно с месото, а и тя пуска доста течности. А не изпечаме предварително, така ли? Не изпечаме предварително, да. Защото има течност, която просто ще разводни нашето ястие вътре в нея. Добре. Така, взимаме подходящецът. А ти имаш изпечен. Аз имам изпечен, може да видите какъв невероятен цвят. Трябва да внимавате да не разрушите стеничките. Ето тук отделям тази изпеканата, която е. Изпечената. Така. И слагаме във фурна. Хокайдо стигат горе-долу около килограм до килограм и половина. Тоест те са сравнително малки. Сравнително малки и на тази е нужно горе-долу около 25 минути на 200 градуса. Идваме тук при нашата плънка, която ще я направим. Запържваме гъбки. Добре. Имаме тук и моркови, които аз съм ги нарязал на купчета. Вие може да ги настържете, ако не ви се играе. Ай, глупости сега. Да? Няма да учим зрителите ни на някакви глупави начини на готвене. Ето така, хубаво да се запържи самата гъбка. Ще добавя тук и печени чушки, тъй като Гала всеки си е затворил буркани в тях с чушки и лютеничка. Тук ще добавим печени чушки от буркан. Ето е така. Сега не знам дали някой си прави сушени домати в буркани ги слага, но в магазина ги има, така че ето тук ще добавим и доматите. Много вкуснички и приятно е в ядене. Идва ред и на мащерката. Ето е така, ще накъсаме малко мащерка. Добре. И тук ще добавя малко канела, защото канелата ще подсили някак така аромата на тиквата. Ето тук черно пиперче. А това месо? И това месо ще го нарежем на малки купчета. На него му трябва съвсем малко да се запечата, защото след това готовата смес ще я прехвърлим в изпечената тиква и наново ще запечем за около 10-15 минутки. Добре, Станислав, но тук остана едно пюре доматено. Сега Гала ще дойде ли неговия ред? Да, добре. Се. Така. Ето тук добавяме и месото. Имаме прас, имаме кладница. Те участват ли? Да, участват. Ето аз даже бях си ги нарязал предварително. А, така ли? Да. Аз чух гъби, ама не видях, че са кладница. Да, пък там видях, че има. Така, идва ред и на доматеното пюре. Ето е така. Ще оставим да се запечатат. Само малко вино му трябва, но айде, няма да слагам. Добре. Без вино. Така, идва ред тук на... Ето нашата вече готова плънка, която е. Да, така трябва да стане. Значи. Ето е така, по този начин. По-сухичка. Точно. И взимаме сега тази тиква тук.
Започваме да я пълним. Самата тиква, Гала, е наистина, както казах, доста ароматна и може, най-важното е, може да я ядем с кората, защото кората е наистина много нежна. Да. И само да кажем, че всичко е почти изцяло сготвено. Всичко е, да, ето е така сготвено, по-отделно. Значи готвиме отделно тиквата, отделно самата смес. А после само за да се овкуси тиквата с това, което е пълним. Да, защото ние месото, тук важното е, че свинското месо не го готвим изцяло. Тук просто леко го запечатваме и вече в тиквата ще се досготви, след като затворим самото капаче на тиквата. Ето е така. Супер. Слагаме тук капачето. И ще я сложим пак в печката да се запечата за около 10-15 минутки. Еми, чудно, Станиславе. Много съм доволна. Браво. И красиво изглежда готовата, която си е ранжирал там и с малко магданошче. Да, разбира се. Аз използвам така свежи билки за малко цвята, Мигала. Това е. Дарко, искаш ли да ти удържим едно парче да отпробваш? Да, апнеме, бе. Да, апнеме. Ама, айде, после сега имаме работа още да свършим. Ти пак... Абе, да, бе, ти с някакви особени привилегии тук. Не, бе, махам се. Да. Така, ето тук моята рецепта за една тиква Хокайдо, един японски сорт, плод, който наистина е доста ефектно и вкусно. И, да не, и не забравяйте канелата. Канелата няма да я забравим. Така. Аз обаче те оставам нещо. Трябва ли да кажеш още или не? Не. Добре, защото колегите ми имат да казват нещо, но сега ще ви проверя. Юлка, как се казва сорта тиква, който сготвихме? Цигул. Не е цигул. Не, тихо. Виола. Не. Хокайдо.